Здравейте, скъпи онлайки! Днес е 21 юни. Лятото слънце стоене, най-дългият ден в годината. Сега е 8 часа сутринта. Много съм развълнувана, защото сред малко китайският национален женски волейболен отбор ще пристигне в София. Както вие знаете, от 28 юни до 3 юли София ще домакинства на турнира Лига нациите 2022 година. Радвам се, че това страхотно световно спортно събитие ще се проведе в България и високо оценявам за огромните усилия, положени от Българската федерация по волейбол за организирането му. Всъщност, китайският женски волейбол тим за нас е като златните момичета за вас и те са нашата радост и гордост. Сега отивам на летището София, так и посрещна. Честно казано, нямам търпение да видя момичетата. Let's go, see you later! Вече сме пристигнали в летището София и забелязахме, че тук вече има много китайци. Колкото ние знаем, китайският женски волейбол тим в София ще има 4 мача, отделно с отборите от Бразилия, Полша, Доминика и Южна Корея. Стискаме палци за тях и пожелавам ги хубави резултати. Давай!